Така как ги гледам, може и да искат малко дине. Знаеш какво ще искат? Ония трябва да отиде малко вдясно, а то да се вдигне малко. Това е цялата работа. И ако свалим решетката и сега да говорим на време. Направи това. Той иска малко дигане, една разлия. Ония иска малко на както решки. Ние се събрани и сами. Вие това възможно ли? Не натискай там. Нещо може да разчерта. Така ще трека. Заремайте ръцо дърши. Направете се или пречи до едната, а съдите. Ще няма никакъв досък с теб. Дай дълги обаче. Дай, аз нямам. Гача свети, да? Да. А другия? Да. Добре. Пушка. Експрес, вам нето да работи за малко планка. Иначе, ако се работи на планка. Бръдни са малко да... И сега под праболяка дихат се.